господин Бранимиров, защо изпуснахте победата? Защо? Изпуснахме поради няколко причини. Че 100%-вите положения, които имахме, не ги реализирахме. Те бяха, ако не се лъжа, точно 3 на брой. 100% ви говоря, не някакви полуположения. И второ, допуснахме да отбор на Балчик да създаде напрежение пред нашата врата. Напрежение дошло от това, че позволихме страшно много ъгови удари да се изпълнят пред нашата врата и оттам дойде и голямото напрежение в целия отбор и в един момент просто нашите футболисти рухнаха. Друг е въпросът, че и нашия млад състезател така взе неправилно решение в момента, в който загуби топката и стана това центриране за гол. Все пак от играта поне през второто по време, мисля, че до някъде трябва да бъдете доволен. Еми като цяло, аз пак казвам, сега анализа, който бяхме направили за Балчик, беше, че отбора играе много добре в защита, групиран и отборите не създават лесно положение срещу него. Но въпреки всичко, аз мисля, че ние се умяхме да изградим такава тактика, която да се окаже адекватна и да противодейства на тая тяхна игра и да създадем, нали, положение реални за гол. Но, на съжаление, просто не можахме да ги реализираме. Иначе, пак казвам, не е лошо старание. Споменахте няколко пъти пропуснати чисти положения. Вашия предшественик Малино Рачев също се оплакваше от неумението да се бележат създадените положения. Как мислите да решите този проблем? Ами, аз не би го нарекал неумение, защото то, ако не умееш, нали, да вкарваш, въобще няма и да си в професионалния футбол. По-скоро е въпрос на време да почнат да влизат положенията, които създаваме. Радващо е, че ги имаме тези положения и то против всякакви противници от всяко естество ние създаваме положение. Виждате ли прогрес в играта на Поморе, откакто вие поехте отбора? Не, аз не мога да коментирам как е била предната игра и да сравнявам сега с моята. Просто нещата, които изисквам от футболистите, лека по лека започвам да ги виждам.